Здравейте на всички! Казвам се Димитър Трендафилов, преподавател съм в Нов български университет. Вече повече от десетилетия се занимавам с и изследвам теми в маркетинга, управлението на търговската марка. Отдавна ме вълнува психологията, по-скоро от любопитство, в последствие и чисто професионално. Предполагам, че щом гледате това видео и вие се вълнувате от тази тема. Да, най-лесно е да кажем, психология има в маркетинга много, защото всички искат нещо да ни продадат, да ни въртнат, да ни излъжат и така нататък. Българите, знаете, че сме силно скептични и недоверчиви. До някъде ще бъдем и прави, ако утвърдим така като потребители, но по принцип се говори за психология предимно в рекламата. Психология обаче има в опаковките доста, психология има много в интериора на точките на продажба, изключително много психология има в механизмите за вземане на решение, което всъщност е основната тема на курса, който училището за професионално и продължаващо обучение ви предлага с водещ лектор Моя Милост. Идеята за този курс е в концентриран вид, но в два модула, да обхване максимален брой теми, които аз смятам, че са съвременни и важни, за всеки, който дали от любопитство, дали от професионален интерес, всъщност иска да знае. Събирам материали и обмислям доста от темите от много време, най-малкото защото в обичайните курсове по маркетинг все нещо не достига като време и като материали, за да бъде изчерпана, да бъде изчерпано това поле, което по принцип е неизчерпаемо, защото ако маркетинговия микс, този набор от инструменти, с който работи маркетинговата дейност, ние можем да изучим, който е фундаментален и не се променя чак толкова много във времето, потребителското поведение се променя. Петата голяма тема след четирите елемента на маркетинговия микс е именно потребителското поведение, което обаче зависи от толкова много фактори, че всъщност е постоянно бомбандирано от някакви промени и съответно търпи постоянно развитие, но съответно и не е толкова лесно да бъде вкарано в учебник и в учебен план и прочее и прочее. Сигурен съм, че начинът по който са направени тези два модула, темите, които засягаме и начинът по който ще погледнем чисто практически на достиженията на психологията в маркетинга ще ви бъде интересен, но още повече, че няма да говорим само за психология, защото изобщо тематиката предполага една интердисциплинарност, а именно ще поговорим малко и за антропология, ще поговорим за когнитивна наука, което е напълно нормално, за да можем да си разшириме малко на спектъра. Двата модула, освен че заради темите трябваше да бъдат разделени изобщо на два модула, първият от тях, който започваме, обръща внимание на личностната психология предимно, на механизмите, които взимаме решение, вече имаме доста познания по отношение на това как работи мозъка, как реагираме в лични ситуации, вземайки решение според зададените параметри. Аз ще излезе извън обичайните теми, като ще говорим малко и за децата като потребите, ще говорим и за концепцията за щастие, което е много-много ключова в определение на потребителското поведение, но което е още по-важно, ще отключи изобщо този курс с темата за поведенческата икономика и разбира се за нейното приложение в маркетинга, доколкото това е една школа, набираща изключителна сила като аргументи в последните 20-30 години, именно, че ние не сме разумни икономически субекти, т.е. ние много често проявяваме неразумност от гледна точка на някаква икономическа логика, което оборва ни много стари постулати в поне съвременната икономика. Втората голяма група или втория модул, аз съм си го нарекал модула на предлагането, а именно ще видим различни теми, които в крайна сметка имат значение по-скоро това как компаниите употребяват знанието в маркетинг, за да стимулират нашето потребителско поведение, вземането на определени решения, изграждането ни като лоялни потребители. Включил съм там и една така подтема, която изключително много се подценява, а пък тя доказва своята важност в последните 10-15 години. Това е именно психологията на екипите вътре в
дадена организация, тъй като ние като потребители виждаме крайния резултат от много механизми, много случващи се неща, взети решения в бизнесите, но няма по-силен фактор за успех в който и да е бизнес от мотивирани, високо ангажирани, отдадени на работата си служители. Така че достиженията на маркетинга, те не са свързани само с нашето поведение като купувачи, а и с нашето поведение като служители в определени маркетингови отдели, определени компании. Разбира се, много психолози работят в сферата на маркетинговите изследвания, на тях пък им липсва идеята за това защо и как работи маркетинга конкретно. Много маркетингови специалисти, пък казахме вече, липсва им малко или много детайла. Постарал съм се да е интересно, да е разнообразно, да се поупражняваме малко повече. Курсът е предвиден да се случва онлайн. Разбира се, това не означава, че при удобен случай и разбира се възможности, свързани с ограничението около пандемията на COVID-19, ще имаме възможност да се видим и заедно, да се видим на четири очи, да се съберем, доколкото, пак казвам, това би било възможно. Иначе разчитаме на регулярни онлайн срещи и съответно на дискусии, които ще се случват по време на тях. Очакваме ви, със сигурност имам какво да си кажем.